близко. Не съм качвал от седмица. Да, малко вече. Не се кача доста, но малко такива. Не се качва. Не знам защо. Но това не означава, че спирам. Но сега ще качвам и по-рядко, защото скоро започвам училище. И ще ми е малко трудно. Почвам даскало. Ужасни хора. И ще качвам по-рядко, най-вероятно. Може да качвам по-рядки видеа. Ще видим как ще стане работата. Днеска ще разбира се, че ще редим домино. Ако се чудите. Не, то няма какво да се чудите. Все пак по заглавието се подразбира. Домино. Във всеки заече домино номер 4. И тъй като скоро наближавам 126-то видео, в следващото видео най-вероятно ще участва Петя, тъй като първият клип, в който тя се появи, беше познай коя е тази дума, епизод 10. Това беше 26-тият ми видеоклип, а сега съм с 125-тият, тъй че тя ще отпразнува 100 видеоклипа, откакто участва в моя канал. За жалост тя участва в моя канал. Не участвам в много клипове, тъй че не е главната героиня на канала, ами тъй че много скоро ще стане. Тъй като не знам кога ще започвам поредица, която ще е забавна. Може да е някакъв сериал или нещо с Петя. Петя ще става актриса, известна. При това не много известна да има. То сериал не че ще има и гледаните, но се надявам, като го почна да ви хареса. Сега редим доминото. Оп. Така, тъй като сега вижте доминото, къде съм го наредил. Нека продължаваме с нареждането, разбира се. Много така. Винаги. Чакай за сега, че забравих какво говорим. Този сериал няма да започне много скоро, най-вероятно зимата, другата година, не знам. Да, няма да ви казвам заглавието, няма да ви казвам колко епизоди ще има. Там, освен Петя, ще участва и майка и Мария. Мария, която сте виждали във видеото, в твоя чест. Аз се казвам Атанас пред вас. Някои ми пишат, не е Криско, Атанас Колев. Значи аз се казвам Атанас. Това е много хубаво. А Мария се казва Сандра. Да. Значи аз съм Атанас Колев. А Мария е Сандра. Да. Въпреки че Мария не е че. Мария не е като Сандра. И аз не съм като Атанас Колев. Но аз просто ви казвам, това видео го направих за забава, а вие веднага почвате, ти си жалук, ти си такъв, жалук, да, това е много правилно, един писа, че съм жалук, и то на български. То го разбирам, ако беше го написал на латински, ама той го написа на български. Беше на български, с български букви. Наистина то по-правилно е да съм жалук, отколкото съм жалък. Но ето, вие си, то всички хора бъркат. Тук трябва да е жалък. Жалък. Само малко повече ще виждате доминото, защото снимам с това, не мога да го наместим добре. Не мога да наместим добре камерата. И така, нека видим, ще изтеглим първо това. Не падай. Не се брои. Така, получавам 5 точки. Оп. Значи 5 точки. 5. Оп. Стига, бе. Това не се брои. Не. Тези ги оставяме. И това няма да мога да изтеглям вече, тъй че изтеглям това. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9 точки, 5 плюс 9, всеки знае, че прави 14. Така, нека сега
това, което ще ни донесе, което ще ни донесе 3 плюс 4 8 точки, т.е. 14 плюс 8, 22 точки, за сега. 3 точки, значи 22 плюс 3, прави 22.